Здравейте хора, тук ще играм Roblox. Дани си гледам на Дани клипа, да. И то след малко можеш му изгледа, дето прави видео сега. Що му казва? Хора, хваре бе. Влезнахме. Сега да играм Дорс 2, дето вчера играхме и Дани правеше видео, тук аз не и пак ще правя видео в момента. Сега май ще го кача в YouTube-а, но Дани той да го види. Вече съм показал калема на карката. Хора, да снете по един лайк, да участвате. Аре бе, да не ми заблизка. Сега кой ще излезе? Аз няма се сама. Хора, излезнахме. Хора, само хората да гледат и моят приятел Дани да си гледам, пак си гледам мой клип, ама сега сега ще видите какъв е имейл адреса, да ми гледате мое видео. What the fuck? Това е сме. Чакай, че ми заплува. Аз не се научих. Що показва Сато? На телефона. Аре, идвай тук. Идвай. Даника, нали ще си го и гледам? Май да го врачи, ще изпра видеото на Бога. Аре бе, такива коля. Сега да не се намира 1 грам. Опа, чакай, извинявайте хора, че исках камерата. Правя, малко съм пика. What the fuck? Той е като Дорс, той е като очипа. Иска ключ. Той няма ключ. Дай ми се палката, може ли? Кукло. Аре, идвай, семната стая. Аре, машивко. Само Дани да го види. Аре, сега хора, кой има вътре? Кафтолик, много. Те хората спят тук, бе. Аз съм пинчър. Аз виждам всичко. Ти не виждаш. А пък аз виждам. Защо не?